разбира се. Чудото на съветската генетика Людмила Захажаева само твърди, че скача като кенгуру и тича като гепард, но вече на 100% ни доказа, че хапе като кобра. Люси ръпа всеки, който дръзне, дори само да говори с Луна и Нордел. И ето ти проблем за Джино, който освен пластините в главата, явно има имплантиран чип за кавалерство и се старае да угажда дори на тези, дето годия нямат. А Динко се оказа затиснат между съветския бутуш на Люси и чехала на Луна. А Луна най-накрая ни разкрива каква е голямата й цел. И не, колкото и да не ви се вярва, тя не е да влезе в книгата на Гинес като най-дразнещ квартирант. Ден 14. 8 часа и 14 минути. Мъгливото утро бавно се спуска над къщата на Big Brother, а напрежението в нея започва още с ставането на Мариела Нордел. Студената война между двата лагера е на лице, но след всички клетви и закани, че никой повече няма да вкуси от гостите на готвачката, тя се изненада разбира, че през нощта всичките й манджи са били прилежно изядани. Хитрата пиарка е повече от доволна от пропукването на плана на противниците й и бърза да сподели информацията с дясната си ръка. Луна. Нали, бяха големите декларации, че повече нямало да ми пипнат, нямало да ядат, че енергия, всичко са умели свинете. Всичко са умели. За това аз не мога да им имам респект на тия хора. Всичко са оплюскали. Знаеш какво? Как ти плюха вчера? Как ти плюха храната? Нали? Плюха и изядоха. Да, и плюха и изядоха. Мен ме мразят, непрекъснато по газа ми търчат. Да. Добре, да кажи ми ти какво смяташ да правиш? Продължаваш ли да им готвиш? Не, и да ме молят повече няма. Как ще им готвиш? И да ме молят повече няма. Те постоянно се дънят. Всеки ден. Във всичко. Това са хора без никакви стойности. Мане, аз въобще съвсем... Но си мисля, при този избор, кой заслужава да спечели? Аз. Теб ще изгонят. Аз заслужавам да спечеля и съм дошла да си взема наградата. Теб ще те изгонят. Знаеш ли сега, искам да ти кажа следното нещо, че аз, идването ми тук е много добре обмислено и не е случайно. Аз съм дошла да си взема наградата. Предполагам, да. Защото преди... И имаш всички шансове, защото народът те харесва, позната преди няколко години направих шоуто и на мой гръб друг се възползва. Но този път си искам наградата и съм дошла заради нея. Никой не може да ми я вземе, никой не може да ми я отрече. И тя ми принадлежи. Аз го виждам. Виждам колко си се приготвила и колко професионално взимаш всеки един ангажимент. Аз съм донесла тук за 200 000 лева дрехите. Да, ти се подготвила, да, то се личи. Аз не съм дошла тук да отбия номера. Да. Аз не мога да ходя като оне дебелака с едни пантофи и с някаква увиснала риза. Целият сезон изкара с този дъждобран. И да ми дават наградата и да свършва всичко и да си празнуваме Коледа и кой откъде и въобще не ме интересуват тия слабомалоумници. Вече не знам какъв израз да използвам. Това са хора без никакви стойности. Сега вече ще видят къде зимуват раците. Десет часа и 30 минути. Докато Луна и Мариела по традиция прекарват утрото си отделени от останалите, гладният Джино демонстрира уменията си в празната. Дори до покоите на Луна и нейната приятелка Мариела. Тази джентълменска постъпка обаче не обягва на Динко и той бързо я споделя с Людмила.
За госпожа стихийно бедствие, макар и с палачинка, това е протегната ръка към врага, а тя няма намерение да толерира совалки на мира между враждуващите страни. И така Джино запали искрата. Време е и за пожара в къщата. Той каза, че каниш някакви хора. Не ги каня, казвам, това правя за всички жени. Ако искат им казах, тук имам палчинки, заповядайте. Това си е текна Няма работа. при теб, просто да кажеш кога да се изнесем, когато ще идеш с тях. Не те. Да си наясно. Просто нас не предупреждава и ние ще се изнасяме и вие тук говорете каквото желаете. Не съм канил никой. Казах им, ако искат, има палчинки. Ти си поканял или не казал? Казал, не съм поканил никой. Абсолютно същата работа. Абсолютно същата работа, братле, и ти пък. Как можа изобщо? Просто те игнорираме, повече не дай там да готвиш за мен никога. Добре. Предател. Те му казват жиголо, той ги кани. И на мен ми мина бързо. Ти нямаш гордост. Играе друг път. Абсолютно жиголо. На две дърти жени си закача. Това му е чувство. Престара се сега малко, тумачи. Тя го обижда такова, пък какво ще бъде така? Само да ни го номинират. Кое да не ме номинират? Аз тръгвам понеделник, бе. Аре, моля ти се на тебе. Ако искаш, не те казвам да говориш. Не ми си говори. Ако искаш. Да му серат на глава, да му казват жиголо и той пълзи там да ги кани. Кавалерство е едно, предателство и подлизурство съвсем е друго. Нищо общо няма едно с друго. Аз повече не искам да ми готви, брат. Не, аз казах му неговите манджа и за тях. До тука. Виж сега, аз медитирам. Аз се събудих. Да. И някой чука на вратата. Да, те идваха при мене. Джино, той те ми предлага. Така на глутница чака. Не, Джино, той... Без подкрепление. Да, не, той не е лошо момче, Джино. Не е лошо. Може и наистина. Казва, искаш ли палачи? Да, видях го, той при мен дойде. Аз му благодарих. Той не е лошо момче. Виж сега, може и да е искрен, но аз не им вярвам на тия. Нещо, което не съм видял как се приготвя, не бих го хепнал от тях. Към две дърти се влачи с подлизурство. Няма точно жената, която обиди пред цяла България да ходиш да се обажда да й даваш палчинки. Аз нямаш да го направя, брат. Мене мина след това ден. Мина, че го приемаш факта. Значи тя е улучила, че е жива. Точно, да, точно. Ти нямаш право така с нас да се подиграва. Така ли, подиграм се? Ти се подиграш в момента с мене. Не е вярно. Добре. Просто си затвърдил мнение, че си жиголо и това е. И то много стабилно си затвърдил. Абсолютно, да. Без принципи, без гордост. Точно. Ако смяташ, че да, добре, разбрахте. Дай да спреме. Добре, благодаря ти. Не си на прав път. Добре, дай да спреме. Няма нито палачинки, нищо. Той само дойде да... Не, те са ги сплюскали. Той момчето... Не, виж сега, момчето може и да е свестно, да не го съдиме. А той е душа под наем носи, не виждаш, че не е добре. Може и да е свестно, така че може и уния да се изплюскали. Те ще го побъркат и него, ако вече не са го побъркали. Не бе, виж, че те всичките са някакви такива слабоволеви, слабохарактерни и се водят по акъла на сатаната и на там другите. Някога май няма етапа състои кавалерство. Аз спорта се смеят. Знаеш колко ми пука? Аз съм си такъв, кой ми познал отвън, много добре знае, че аз съм си такъв към жените. Ако иска да... Ама виж сега, всеки обича жени, всеки уважава жените. Ама нека ми се смеят, бе, бате. По-скоро си противоречиш на моменти, виж. Преувеличи. В един момент викаш, аз няма значение каква е жената, тя е жена за мен, без значение. Оттам, като те номинира, дайте номинираш. Обиди ме, да. Да, обидите там, викаш. Аз съм кавалер, ама не към всички и към такива като тебе. Не съм, защото ме обиди. После вчера не ядеш тук толкова демонстративно. Ние сме постоянно. Ние така, ни така по средата. Едем всяка, тя си нещо яда няма. А в същия момент ти вчера показваш много категорично отношение. Аз няма да ям от дневната храна. А тя ще даде от твоите. Това си ми отвътре, брат, без искам. Опитвам се да те разбера, разбираш, ама... Аз съм си такъв, братле. Дойде ми отвътре, отиех и питах. Не съм го мислил. Не съм го мислил. Това е положението. Какво? Отиех и питах, ако искат. Те дори не са го уважили. Като жиголо не са дошли тук да му плюскат. Абсолютно, точно. Манджаро. Това е най-унизителното.
13 часа и 20 минути. След като Джино беше остро порицан заради опита си за комуникация с вражеската група, цял ден никой не смее да обели дума нито на Луна, нито на Мариела. А всяка среща на двата лагера води до злобни заящания. Абе, на мен ли така ми се струва, преди малко чух да препускат коне? Или просто съм поетично настроен? Не, то копита... Копита тропаха в далечината. Сега те ще се стараят да привлекат. Да, обича да се бори. Влиза и излиза постоянно. Не отразява. Всичка, че вече никой не ги... Не може да не ухапат, поне малко. Не. Точно това иска да стане, да може тя да направи цирк. Не отразява. Докато свитата на Захажаева се готви да изолира вредителите, то за тандема Луна Мариела това въобще не стои на дневен ред. За топ-готвачката Людмила е вреден демон и сатана, който трябва да бъде изцелен с всички възможни средства. Строителството малко се филмира тя, но... Прави се, че не ги познаваш и всичко свършва. Филма свършва вече, като не те дразни. Те са умряли. Мене наистина Луна вече не ме дразни. След като съм работил 8 месеца в психиатрия, вече нищо няма да викам. Миленка, скъпо, имам новини. Нимка, здравей! Здравей! Yes. Президент. Yes, супер. Имам новини. Не е китайски демон в нея. Аз и направих едно такова къти. Шляпах я с бамбука, я прасках. Да, и нищо не излиза от нея. Подозирам, че е някакъв друг демон. Даже знаеш какво почнах да подозирам? Че даже не е сатаната, защото сатаната е много хитър. Това е по-скоро някакъв такъв дребен комунистически демон, избягал от Съветския съюз и се крие по нашите земи, защото аз си правя къти. И е така, с бамбука. Обаче аз имам добър рефлекс и спирам на такова разстояние от нея. Нали? Все пак не мога да я направя на кайма. А тя глупачка. Ако ми беше направила един блокаж така, аз в последния момент аз не мога да реагирам и щях да я прасна по ръцете и щеха да ме изхвърват. А виж колко е загубена. Не се сети това нещо. Когато ме видяха всичко, нали? И главите надолу. Как? Ти си им взела страха, строяваш ги там. Аз им взех душите на всички. Да, като влезат и строяваш права редица равнис. Ти стой около мен. Ще видим. Казах да, че няма да влизам в Бибрада. Но вляза заради нещо друго. Може да искам да се дрим да стана нещо повече. Затова да му запознаят хората повече, да му видят повече, да му познаят повече, да разберат кой е Димко от Ямбол. Може да съм влязал с хората, да му се запознаят, да разберат кой съм и след време да ти давам пенсията. Ти, къде, Миличък, къде нещо се насочил нагоре, нещо смяташ, че ще бъдеш тук? Никога не съм си мислил, че аз ще бъда толкова популярен, колкото съм в момента. За това влезе. Аз, дето до преди 3 години никой не знае за моето съществуване. Държи думата мъжка. Ти ако казваш, че никога няма да влезеш... Моля са президенти на България казват едно друго. Правят, аз дет съм едно учил от провинцията, не мога да се позволя да изложа. Те ми изнасят, те го изнасям. Абсолютно, брат. Това искам. Бъди себе си, бе. Кай каже, да, аз излъгах. И сега цяла държава знае, че Динко е лъжец. Лъгал, че няма да влезе, ето вижте го. Вижте го къде. Да ме фанат да ме поразкарат, то с който мисля, че съм лъжец, първо да ме надмине, тогава да ме критикува. Вижте го къде. Излъгал съм. И къде е проблема? Проблем, че си излъгал. Излъгах, че няма да влизам в Бибрада. Нямаш мъжка дума. Значи можеш да излъжеш още път. Живота е една игра. Човека си играе както му изнася. Те ми изнасял, те съм го казал. Балалайка си, до тук съм. Да. Стига са пари, ти вече не ми харесва. Те ми изнасял, те съм утре ще ден. Утре ще каже, че това, другия ще каже това. Утрешния ден няма да
да ми отърва нещо, ще излъжа, ще го направя, ще го завъртя по друг начин, баш ще го направя. Така, пак ще го направя, пак ще го излъжа. Много голям съм аз. Правя тези, както ми изнася. Нямаш си принцип. Ти си влязал и казал, че о, съм популярен, така се радвам. С какво си популярен, бе? Ало? С какво? С какво си популярен? Ще нещо повече от тези. Че си крадял телефони от тези чужденци? Защо са ти вързали тук с свинските опашки? Дали си замислил? Слушай малко, дай защо ме вързала? Защото те мисли, защото утре ще идеш с тези пари. Не, казаха ти какво представляваш. Тук, там не мога, рамо боли ме, спасете така крака, нека така. Там те сложиха. Моля, кажете, аз ще моля извинение, само да не съм в затвора. Имитирал, че глава. Тази имитация ти е записана в досие като 4-та подред. Каскадьор. Имитираш, че ти е лошо, глава, умрял, заболял. Ръце така, не може. Ако смяташ, че тук си правиш друг образ, не ти се получи, скъпи. Не ти се получи. Искал да бъда герой на България, станал за смях. Свински опашки не на празно и правилно са ти направили. Да усетиш болка, която допринасял на хората. И колко си издържал така ръце? 2 минути. Моля. А хората така вързани държал с дни, които имат също и пак ще ги вържа, и пак ще ги вържа, и пак ще ги вържа. И теб ще те вържат. Кой ще ме вържи? Ще те вържат пак. Да ги хвана. Казвам го, виж, пред всички да ме чуят, ще утрешния ден, ако хвана пак на границата, такива пак ще ги вържа. И ще ги оставя да висят по дървета като кучета. Това беше малко. Да бе, го правят България, батко. Има гранични служби, които си... Знаеш, някои работи не са. Ами да, някои работи. Аз няма да влеза тук, в джакузи. Героя се плесна. Свински опашки и затвора. Добре, вкарай ме в затвора. Дай здраве. Живой здраве да си. Показаха ти същността. Ден 15. 12 часа и 15 минути. Взехте ли кирсняк? Много е хубаво, да много остане така добре. Много е романтично. Съвсем в унисон с времето през следващите дни Нови хан ще стане домакин на изключителен състезателен форум. Новата седмична мисия Big Brother ще даде възможност на най-желаните реалити герои да се докажат като истински спортни шампиони. Съквартиранти, Big Brother знае, че вие сте истински шампиони в живота. Между вас има рекордьори в дисциплини като лежане на дивана и спане до късно. Други пък са на първите места по плюене зад гърба. Но има и златни медалисти в категорията добро настроение и заразителен хумор. Затова днес Big Brother предава щафетата във ваши ръце. Съквартиранти, Big Brother открива първите и единствени по рода си зимни олимпийски игри в Нови хан. Два звездни олимпийски отбора ще се изправят един срещу друг в битката на годината. Само да няма висок скок и 60 метра, че тук имаме шампион. В единия ъгъл на арената, рамо до рамо, ще се състезават Джино,
Константин, Зорница, Мариела и Луна. Куци отбор. Срещу тях, от другата страна на ринга, в жестока битка за първото място, ще се изправят Фънки, Динко, Ди, Людмила и Светлана. Това е член в кой отбор да преминем толкова от другата страна. Достойно си паднем. Двата отбора ще си съперничат в поредица от оспорвани състезания до сущ като на истински олимпийски игри. Първата им задача е да се преведат в спортен вид и сами да изберат имена на тимовете си. Розовият отбор се спря на името Pink Panthers, а сините се нарекоха Куците коне. Победата на зимните олимпийски игри в Нови хан е от изключително значение. Отборът на шампионите ще вземе всичко и ще спечели страхотни привилегии. Загубилите пък от своя страна ще понесат сериозни санкции. След бързата загрявка е време пантерите и куците коне да се изправят един срещу друг в първата си битка от спортния календар на зимните олимпийски игри в Нови хан. За златен медал ще се борят чудото на спорта Фънки и спортния феномен Мариела Нордел. Те ще се състезават в единствената по рода си дисциплина – дърпане на чурапогашник с глава. Фънки и Мариела, слушайте внимателно. По сигнал на Big Brother започвате да дърпате чурапогашника с тягата на главата, врата и тялото си. Победител е този от вас, който пръв успее да достигне и да удари чинелите. Вие ще състезавате в 3 рунда. Готови ли сте? Да. Започвате след като чуете съдийския сигнал. Аре, Куцко! Говори Big Brother. Първа победа за Pink Panthers и Димитър Ковачев Фънки. Много силен не мога. Давай, смело се бори, Куцко. Нямам шанс. Давай, Куцко, давайте. Мариела, Фънки, готови ли сте за следващия рунд? Тръгвате след като чуете съдийския сигнал. Ресторант! Обаче здраво държа да пускам. Чиста победа! Говори Big Brother. Олимпийските игри в Нови хан имат своя първи медалист. Победител в дисциплината дърпане на чурапогашник е Фънки. Моля Фънки и Мариела да се качат на подиума. Нямам шанс, брат. Дай горе. Нека чуем заедно химна на зимните олимпийски игри в Нови хан. Pink Panthers! Ръцете на това! Ръцете на сърцето! Big Brother, трябва да си държа гасите. Говори Big Brother. Фънки май ластиката изпуснал. Big Brother, извинявам се за което, но... Pink Panthers, вие имате своя първи олимпийски шампион. Поздравления!
13 часа и 45 минути. Отношенията между Динко и Луна са като същинско влакче на ужасите. Последната седмица двамата не спираха да се карат и да си подливат вода с повод и без повод. По всичко личеше, че бизнесмена е твърдо в отбора на Захажаева и е готов да изпълни всеки нейн план, стига да е насочен срещу шуменската певица. След поредицата от критики към важната му личност от страна на руската психоложка, обаче, ямболският тарикат отново реши да смени курса и все повече скъсява дистанцията с изолираната Луна. Дори е готов да й достави най-ценната и контрабанда стока – цигарите. Само едно ще кажа, не се води по акъла на тази сатана. Аз никой не съм водя. Аз да ти кажа, по много лош път си тръгнал с тях. Слушай, мама, никой не слушал. Така. Ще видя, ако мога да измисля за цигари, да ти донеса. И ми донеси, моля те. Да. Без грам чудене, Динко се впусна в търсене на цигари, но за съжаление без успех. А както вече знаем, царица Луна е свикнала на 5-звездно обслужване и няма толеранс към провалите. Цигари донеси ли ми? Няма цигари. Много си несериозен. Няма цигари, ама. Мислех, че си мъжко момче, ти си станал женско момиче. Сега виж, искаш цигари от мен, как се държиш? Така, ти ми открадна моите цигари. Аз няма да те моля да ми върнеш моите цигари. Не разбирам, майка му стане. И той е хипопотам, какво снове като чакал там. Айде вън! Вън! Казах вън! Натрапници! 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 Абе, бабиер! Натрапници! Как изглежда този бабиер? Не прекаляваш. Не сте желани тук. Биг Брадър, много ми моля да се намесите. Коце там такава война с тая Луна, този Фънки нещо и вика безумно, грозно. За първи път виждам такава уста. Пълна с паници. Сатани! Вън сатани, демони, дяволи! Чуваш ли? Кръци, паразити, паразитите са тук! Помощ! Помощ, паразитите са тук! Бабиера се стресна. Ама и мен ме стресна. Това вече е прекалено. Как е прекалено? Всички знаем, че си плешива. Биг Брадър, много ви моля да се намесите. Има нападение в апартамента ми. Здравето, живота ми е застрашено, заплашено всичко. Абе, тая да не е с чине, бе. Не ли дай вратата? Тая сигурно е с чине. Аз съм свидетел, че само танцува момчето. Нищо не я е пипнал. Прекаляваш вече. Малек, мога да ударим главата. Пусни! Ау, каква злобна бабичка! Простаци! Ей, бабиер! Суха скумрия! Дай, така, оставете отворено, за да се разходи вътре. Ние си имаме прекрасен втори дом тук, защо не си мисля? Биг Брадър, бихте ли казали какво е истинското име и на тая малумната? Тук най-малумният, най-грозният и най-дебелият, който се казва Димитър от Кавачев ли? Откъде си? Откъде? Ти не знаеш откъде си. Така е, просто съм космополит. Просто си ужасен, отвратителен простак. Най-големият простак, който съм виждала в живота си, това си ти. Много интересно, че за Волтер се говорили така. Знаеш ли какво ще кажа? Исторически погледнат. Ти си говори, извинявай, ти си говори каквото искаш, но абсолютно не си интересен. Абсолютно с нищо. Душата ти е толкова черна, че външният ти вид е твоята душа. Аз ти го казвам ето тук пред камери. Ти не се харесваш. Искам да ти кажа, че първо имаш грозни ръце. Никой не те пита. Никой не те пита. Са отвратителни просто. Никой не те пита. И престани да го виждаш, защото за теб всичко е грозно, черно и лошо. А ти откъде знаеш аз какво образование имам? Къде знаеш ти какво образование имам? Какви глупости дрънкаше, не помниш ли? А ти нямаш и основно. Ти нямаш и основно с твоето поведение. А с твоя външен вид, освен да си демонизиран, нищо друго не си. Външен вид е прекрасен, аз много се харесвам. Не, ти дори и себе си не харесваш. Напротив, аз съм влюбен. Ти не харесваш. Ти си влюбен в себе си, в сатаната. Да, с най-хубавите рамене съм, в дявола, ти си влюбен в дявола. Не съм изненадана. Ама ти знаеш ли, че хеви металите още не те понасят и не те харесват и не те уважават и казват, той е басист и изхвърлен от всички групи. Каква кариера имаш ти?
колеблива. Не, доста съмнителна бих казала. Разбираш ли? Каква е? Не, ти мен ме остави. Според мен ти си сервитьорка. Добре, аз съм сервитьорка. Добре, чудесно. Окей, аз съм селянка с магаришки уши и не знам си какво. Само, че ти ако имаш мое финес и ако имаш моята визия, щеше да си малко по-слаб поне. А ти си една тлъста, грозна скумория. Извинявам се, че съм отрасъл в заможно семейство и мама и тати. Не ме интересува, не се впукай. Ти имаш комплекси, свързани с всичко, с жени, с мъже, с собственото си тяло. Непрекъснато нещо ти виси от всякъде, между краката, отзад, отпред. Ушите ти висят, всичко, носът ти виси. Ръцете ти са като на хипопотам. Мен ме е страх от теб. Тези ръце? Ти приличаш на някакъв абсолютен хипопотам и си страшилището в нови хан. И вземи се, изкъпи се, преоблечи. Гледам те, откакто сме влязли тук с тези дрехи. Напротив, ти не можеш да ми стъпиш на малкия пръст на хигиената. Разбра ли, момче? Тишина, вън! Коя тишина, бе, да? Айде си хори, бе. Може да мръднем. А и без това е време да си пием от което пия. Нали? Ама хубав шум дава това стол. Ужас! 14 часа и 20 минути. Изминали са само няколко минути, откакто са квартирантите нахлуха в покоите на Луна. Поп-фолк певицата не може да се примири с този факт и е готова да предприеме ответни действия. Чакайте да чуем речта. Биг Брадър, здравейте. Аз почти не мога да говоря и затова ще ви помоля да разговаряте и да поканите личният ми адвокат тук в къщата на Биг Брадър, назначен лично от мен, за да изложи фактите, които застрашават живота ми в къщата на Биг Брадър. В банята сутринта всичко, което се случи, да обърнете внимание и да вземете нужните мерки. Много ви моля да поканите личният ми адвокат, който е назначен тук в къщата на Биг Брадър. Казва се Мариела. Много ви благодаря и очаквам да вземете незабавни мерки. Благодаря ви. Що е? Защото тя живее в свой свят някакъв, който си иска някакви неща. Иска Милата да се изразява. Не може, тя има беден речник. Какво да прави горкото? Нито е срамна тая дъртачка така да се излага. Абсолютно миндил. Толкова изкукоригала, че вече просто няма какво да си изписне. Тя усеща моята аура на интелектуалец и се опитва да се допре. Да почерпи малко. Но не, защото аз съм я затворил. Как е възможно това патръпка? И другите ми цигари, които открадна, да бъдат сложени до 5 минути тук. Давам. Сатана, дявол, демон. Пуши! Крадо! Ти тръпи цигарите, бе! Майко! Взеги и бега цигарите. Това са цигари, дори са и надписани. Тишина! Тишина! човек! Да, взимат цигари. Дойде да вземе на бедните хора, презадоволена с всичко там. Няма всяки. Изпушила ги, само една цигара има вътре. Ужас. Откъде ги взе? Това са моите цигари, които сатаната от сутринта развява. Ма къде ги намерите си? Не, взех си ги от масата, докато пушеше. Естествено, че ще си ги взема. Аз още няма да я пипна тая цигара, нали се сещаш? Тя е демонизирана. Да. И така
1-0 за Луна срещу Захажаева. Дали обаче и пантерите ще дръпнат така убедително напред, или пък куците коне ще се окупитят и ще ги изравнят. Задава се колосален сблъсък за медали между Коцето и Динко, а дисциплината е сумо на лед. Кой ще надделее? И как и без друго пързалящият се потънат лед Динко пропадна и попадна във врящия казан от критики на Захажаева. Но давайте реклама! 18 часа и 15 минути. Зимните олимпийски игри в Нови Хан продължават със състезанието за златен медал между полупрофесионалния борец в тежка категория господин Вълев и възпитаника на спортното училище и звездата на леката атлетика Константин. Те ще се състезават в уникалната дисциплина сумо на лед. Когато чуете съдийската свирка, трябва да се засилите един срещу друг с всичка сила. Целта е така да се сблъскате, че единият от вас да събори своя съперник на земята, точно както най-прочутия български сумист Котошо поваля своите противници. Ние сме предатели. Ние сме предатели, ние сме за теб. Победител е този от вас, който пръв обърне другия по гръб и го затисне с тяло. Така да видиш сега хубаво ли. Вие ще се състезавате. Ма чакай сега, само с бутане или с ритане? Общо 7 рунда. Победител е този от вас, който пръв спечели 4 от тях. Давай, Коца, ние сме предатели! Ние сме за теб! Изключително спорно състезание. Но победителят ще бъде само един. Айде, Коце! Коце, давай! Скакерите под ниво! Чакай. Говори Big Brother. 1-0 за Константин. Това се нарича битка. Това се наричат зимни олимпийски игри в Нови Хан. Първа победа. Първи рунд, който е взет от куците коне. Подгответе се за втори. Застанете на позиции. Това е тя рунда. Дико, не се продай, брат. Не се предавай. Константин, застани на стартовата линия. Аз отказвам. Ти от се. Браво. Говори Big Brother. Константин, ще облечеш ли твоят екип? Отказвам, Big Brother. Непосилно е за певческите ми така. Борих се, дадах всичко от себе си, до толкова мога. В такъв случай Big Brother обявява за победител господин Вълев. Това е втора победа за отбора на Pink Panthers.
Въпреки подарената победа, Динко се чувства горд от себе си и от златния си медал. Това, което вгорчи радостта му обаче, е липсата на подкрепа от собствения му отбор и най-вече от страна на Людмила, която настойчиво викаше за Константин по време на цялата игра. Ей, къде коце, бе? Сега ще видим от дърта бички. Бат, дразата на нощ. Мама ми Стига си дърт, плешив, урод. Ма урод баща ти, овца. Съобразявай си как говориш. Дърта компаньонки е, дърта компаньонки е. Той се за пари, ма вден. Моля ви се, нека да няма разкол в отбора. Разкол има. Моля ви се. Ама не можа да спечели, какво да го направи. Ама не можа. Ако не бях можал, нямаш да имам медал на картик. Медал. 19 часа и 6 минути. От сутринта Динко играе двойна игра. Докато всички воюват с Луна, бизнесменът е опасно близък с нея и се превръща в нейния верен слуга, чиято основна задача е да я снабдява с дефицитните стоки в къщата. Мине много. Цигарите? Нали пуши се? Ама не, една цигарка имах само, последна. Край. Ама ти не го говориш това от няколко. Не мога да дни. набарам, то няма. Ама какво не можеш да го набараш? Набарай го. И така зад гърба на всички Динко започва да краде от цигарите на съквартирантите, за да осигури комфорта на Луна. Схемите му обаче са надушени от Людмила Захажаева, която и без друго е започнала да вади на показ истинското лице на ямболията. Лозарева, той сега преди малко искаше да дава от нашите банани. Не, нищо. Банани? Цигари, не банани. Ще те съсипя, ако се достане. Ще те съсипя. Кое ще може да се съсипеш, ма? Дърто чукало. Е, това ти е кавалерство. Ма не е кавалерство. Казваш ти ти да. Ето всички камери ти чуват. Само ти си една ланаджика. Кавалер. Кавалерство. Аз ти казвам, че съм кавалер. Аз съм това, което ти виждаш. Цигари викаше те да. Защо една цигари са твои, не са на майка на баща цигарите, ма? Всички са равни в тази къща. Равни. Он един държав за тебе, взях, ще спи става. Тебе спи нещата да виждам повече. Ще те съсипя. Ще му се бъм. Да не съм зависим по някакъв начин от тебе, нито нищо. Изобщо ще даже да говориш с мен. Лъжец. Дърта компаньон. Гадняк. Няма да съм и гадян съм, да. На това фронта той ще играе. Бръсник. Сега викаше те дам. Тя не държаше в глад, той сега ще даде. Там отивай да спиш. Но ти ще ми кажеш, че ще спавам. Мъдра. А не при нас. При тебе, не спал вас. Коя си ти? Дърто плешиво говедо. Коя си ти, че не мога да се сетя? Дърто чукало. Дърт плешив. Козел плешив. По-грозен от дъртата Луна. Ме хубаво, по-грозен съм. Те съм се родил, какво да направя? Не може всички да са хубави като тебе. Аз се държах като пишата с тебе, че се подиграваш с мене. Бате, провокирате прекъсване. Не, виж какво той, знаеш какво казва? Сега ще те извадят цигари, ще те дам. Ма ще дам, аз съм си ги купил, аз що да ни дам, те са си мои, ма. Аз си ги нося, ма. Мога да ги дам на който си искам, ма. Мога да ги скъсам да ги фърля. Да не си ги купил ти. И тя е човек, и тя има сърце. Всички сме си хора. Когато ние гладувахме, тя даде ли нещо? Ми като си просто ще гладуваш, какво да направя? Просто ти, селенин мръсен. И тя ти казва, те пак селенин, те пак влизаш гъс. Просто забрави как те наричаш. Абе да ме наричала, стои една игра. Нали, на игра. Не знае, че като изем тези неща, които нещата да видят. Чива. Чива. Още малко пудра ли? Кога да му сложа тук да не се личи? Остата вече край. Ама няма значение. Я свиш? Окей, не? Те ли да сложа някой риска? Не, така. Сега не си номиниран да слагаш риска. Аз само не разбрах
Дали му пламна физиономията от тирадата на Захажаева? Или може би Луна го е насинила с пантофите си за 3 бона? Обаче знаете, каквото сам си го направиш, дори Big Brother не може да ти причини. И утре, точно от 21 часа, всичко, което видяхме съквартирантите да правят днес, ще се превърне в жестоки номинации. Наживо и очи в очи звездите се подпукват с тежката артилерия. И като знам какво се случва в шоуто, определено имат амуниции да сринат цялата къща. А в разгара на войната неочаквано цъфти какво? Любов! Да, любов в главните роли в най-новия романс под покрива на Big Brother са Палавият Коце и фаталната Зорница. А пък Джино миличкият ще си мечтае Захажаева пак да му се кара, след като с него се захвана Фънки, казвам ви, направо го сравни с земята. Затова задължително ни гледайте и утре от 21 часа. Сега останете с София ден и нощ по нова, а шоуто продължава утре в Big Brother Most